Здравейте, роудстър-фенове! Легендата е тук! Ралито започна! Директно от Hot Dog Hills! Поживо, хора! Запалете двигателите за новия сериал Мики и приятели състезатели! Никога не се знае къде ще се озоват. След тях Мини и Дейзи излизат от пистата като веселите помагачи. Вдигнете оборотите. Чухте го, хора! В новия сериал Мики и приятели състезатели започва на 10 юни от 7:50 по Disney Channel.